освен това правителство имаме други две много важни задачи. Защото нищо няма да се промени, ако същите прасета влезнат в парламента да ни управляват. В момента на последните парламентарни избори за ДПС Ново начало са гласували 280 000 човека с купен и с контролиран вод. Знаете ли как може да направим прасетата да не влезнат в парламента? Това зависи от всеки един от нас. Ако лично всеки един от нас говори с двама човека, които не са гласували и излезнат и гласуват, Пеевски ще е на ръба, дори може да не влезе в следващия парламент. Затова най-важното нещо е: политизирайте се! Не казвайте: мен политиката не ме интересува, защото политиката се интересува от вас. Те вдигат нашите данъци, вдигат нашите осигуровки, карат нашите родители да живеят в нищета, крадат от нашите деца. Затова, ако гласуваме масово купения вод, неговата относителна тежест ще бъде прекалено малка. Аз бях на изборите в Пазарджик и там видях за какво става дума. Но не са решаващи малките села и градове. Решаващи са големите градове като нас. И другото нещо много важно е: ако излезем масово и гласуване, трябва да опазим този вод. Затова аз видях как прекратихме купения вод поне наполовина в Пазарджик. Нека всеки да ангажира свои близки да бъдат наблюдатели в секциите и да пазят купения вод, да не позволяват честния демократичен вод да се налее в техните урни. Затова оставка и избори! Оставка! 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 Пловдивчани, ние няма да позволим двете прасета да не управляват никога повече. Преждеговорищия ви призова за масовост на едни нови предсрочни избори. Аз също ще ви призова, защото наистина това е начина. Ние знаем, че много пъти партиите са предавали вас, гражданите, народа на България. Но това е време вече да стане край. Всички хора, които са тук днес, те изявяват желание за наистина за една промяна. И аз ви призовавам, така както днес сте тук, толкова масово, въпреки че заради техническия проблем много хора се тръгнаха, но важното е, че те бяха сред нас и когато дойдат новите избори, излезте и накажете статуквото. Съгласни ли сте? Благодаря ви! Да живее България! Българи! Юнаци! Българи! Юнаци! Българи! Юнаци! Българи! Юнаци! Българи! Юнаци! Българи! Юнаци! Здравейте, Пловдив, отново! Вече гласът на безгласните въобще не са безгласни! Благодарим на всички вас за това, че бяхме тук, че бяхме живи, че сме заедно! Искам да ви пожелая вечер спокойна, вечер добра и нека отново
да бъдем така заедно и така будни, когато трябва да решаваме проблеми, които касаят нашата родина, нашата България. Защото ние преди всичко сме българи. Тази земя е воювана с кръв и с олово. Тази земя е извоювана с мъдрост, търпение и воля. Затова всеки един от вас има тази отговорност на онези ханове, крале, царе и герои, които са проливали кръвта си и давали живота за нея. Всеки един от вас трябва да защитава България. Да живее България! Оставка! И сега, понеже това е вече края на шествието, има доста от хората, които вече също така се изнесоха, направихме един страхотен протест, може би е по-голям дори от този, който беше на 1 декември, който бяхме 30 000 човека тогава. Сега сме били над 30 000 човека. Това е просто невероятно. Браво! Запазете тази енергия. Запазете тази енергия, може да се окаже нужна. И като за финал, само че всички говорят и много се говори за това Gen Z. Това поколение Gen Z, защото все пак трябва да се... Да, има много от вас. Да. Къде сте Gen Z? Така, да приключим този протест с изказване на един младеж от Gen Z. Заповядай. Здравейте, свободни хора! Аз съм част от така нареченото поколение Gen Z. Напоследък всички говорят за нас, най-вече хубави неща, но има и едно внушение, което искам да оборя, защото не е вярно. Че едва ли не ние от вчера сме започнали да се интересуваме от това какво се случва в нашата родина. Това не е вярно. Много от нас протестираме вече почти целите си съзнателни животи срещу Делян Славчев Пеевски по прякор свинята. Родителите ни водиха съвсем невръстни на протестите през 2013. Бяхме на протестите и през 2020 и днес отново сме тук. Но знаете ли какво ще ви кажа? Тъжно е, че толкова време протестираме срещу един човек. И че за момента, за съжаление, нямаме голям резултат. Но този път, според мен е различно. Някак си всички усещаме, енергията е съвсем друга. Много по-непримирими сме и затова този път ще успеем. И не знам вие как се чувствахте след протеста на 1 декември, но аз буквално от тогава насам съм в състояние, което може да бъде описано единствено с думата еуфория. Честно, от тогава насам вече не се притеснявам за бъдещето на нашата държава. Защото с тази енергия, която всички ние я генерираме, просто няма как да се случи друго, освен рано или късно да успеем да направим България такава, каквато тя заслужава да бъде. А именно модерна, богата и най-важното – справедлива. Времето на мантрата "тук е така" просто свърши. Много рязко свърши. Както казаха в сериала "Под прикритие", на улицата има нов шеф. И това сме ние, българските граждани. Тук ще е такова, каквото ние кажем, че ще бъде.
И сега за финал от мен искам заедно още веднъж със същата тая непримирима енергия да викнем: когато падне Пеевски. Благодаря ви, оставка! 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 Пловдив! Една част от протеста вече си отидаха към къщите, изпяхме химна с тях, вие се включихте. Сега ще го направим пак, защото беше толкова красиво. Искам да ви благодаря преди това, че днес показахме нашия глас отново по мирен и културен начин, че се пазим хората около нас, интересуват ни хората с кучета, интересуват ни хората с деца, интересуват ни хората около нас. Ние не сме тук, за да пречим на себе си, а за да покажем, и за това сме тук на широко и на светло, да покажем, че над 50 000 човека няма да търпят. Благодаря ви, че продължавате с нас. Благодаря ви, че ще вземете от тази енергия в домовете си. Че стоим заедно и че говорим. И сега пожеланието ми е с химн на уста, пак по мирен начин да приемем нашата съдба, че силата на 50 000 човека няма да бъде загърбена. И тази енергия знаем, че не е била на празно. Така че химна и се прибираме и казваме на всички, които не са били тук: беше много як протест. Ти къде беше? Готови за химна? Нямаме музикален аранжимент, другия път. 3 и... Горда стара планина, доней Дунава сине, слънце Тракия огрява, над Пирина пламеней родино, мила родино. Ти си земен рай, твоята хубост, твоята прелест, те нямат край, родино, мила родино. Ти си земен рай, твоята хубост, твоята прелест, те нямат край. Благодаря ви, лека вечер!